голяма глобална рецесия е почти 100% сигурна, че идва. Пика на евтина енергия вече отмина. Второстепенни ефекти от увеличаването на търговия, на търговския протекшенизъм, не знам как се прежда това, но да си мислиш, да си гледаш собствен интерес на държавата. Пика на глобализацията и пика на глобализацията все още не са влезли в цената. Енергия и липса на храна започват да се развиват. Очаквайте турбуленция. Голяма глобална рецесия е почти 100%, че идва. Почти 100% сигурно. В същото време обаче, баба Йелен, Джанет Йелен, заявява 2017 година, юни 2017 година. Тя каза, че аз не очаквам да има нова финансова криза, докато ние сме живи. Обаче, като кай, in our lifetime, предполагам, че има пред в деня, не в моя, иначе не. И в същото време обаче, breaking news. US Treasury Secretary Йелен, баба Йелена, не знаете, не очаквам рецесия да се случи в Съединените Американски щати. И тук каза, как въобще си позволява да казва такива неща, трябва да държим отговорни тези хора за техните думи. Те нямат skin in the game за това, което те казват. Сложно е, няма да задълбавам. И този вика, ами ако трябва да сме чести, едва ли някой очаквал да има скандемия и да има война. И всичкото това е така сблъскано в две години. Дето онова меме, се сещам за извънземните, дето, о май гот, не мога повярвам, човек, в този 2022 епизод на планета Земя, какво се случва. И Дилан казва, да бе, то хубаво, ама имаме corporate debt bubble. И имаме 20% equity market drawdown през 2018 година. И Ripple маркета гръмна през 2019 година. Това е преди войната, преди скандемията и така нататък. Същото стана в Калфанда, в БГ, когато беше евента, има един смъртен случай в Бургас. Да, чу го това и викам от това. И тази вика, she meant her lifetime, а не на наша lifetime. И тази вика, she was already wrong. Та, wow, it begins. Bloomberg.com. The Fed needs to delay its rate hikes. Няма да има вдигане на лихвените проценти. Инфлацията ще продължава. Това означава. Инфлацията ще продължава. Това означава. Както искате ти го разберете. Помните ли, когато хората се смееха на това? Че Джак Дорси беше написал, хиперинфлацията ще промени всичко. И се случва в момента. И този вика, абе не е добра инфлацията като 7%, ама това не е хиперинфлация. И Ник Картер вика, хиперинфлация е хиперинфлация, когато имаш 50% от месец до месец девалиация къмто индекси. Това определено в момента не е така. Но в няколко държави вече е така. Както и цените къмто няколко комодити, като на линики от Канада. И той, нали, казва, че не очаква Съединените Американски щати това нещо да стане, но ще имаме доста големичка инфлация.